Bekirça. Bekir. Bekirça öte git öte. Öte git. Öte git yarı yarı. Spokojno, zdajle. Opa, Скажеш ли? Bekirça. Дечицата да си играеш. Bekirça. Да играеш децата. Там може да видиш през дупката, през сок. Искаш ли да минеш? Не щеш ли? Моя му мина мирата. Ела да те обуе. Седни да те обуе. Anne. Не може бос да стане. Ще излиза вече. Колко парички? Пет. Колко казахте? Пет. За резервна. Да. Ето заповядайте. Благодарим. Имат обувки. Ще се удариш на така обаче един срещу друг. Криси, внимавай! Добре, ще те снимам. Давай. Аз само теб ще снимам. А, приятелка, здравей. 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 Хайде. Кажи кака. Къде кака? Видя ли къде е кака там? Дай да го цълкам. О, лиле! Айде ти долу. Чакай, чакай.